инфарктно предаване на изборните книжа в Монтана. Вчера, знаете, ви показахме целия сюжет в Пловдив. Очевидно обаче и в Северозападна България имало проблем. Едно денонощие беше необходимо, за да се предадат протоколите от секционните комисии в Монтана. Регионът остана и последен по обявяване на резултатите. Каква е причината от първите изборни часове там? Ситуацията следи Биляна Борисова и сега ще ни даде отговор на въпроса защо се стигна до тук. Здравей! Здравей, Лора, от Монтана. С нощи в 9:30 последната секционна комисия е предала своите протоколи в РИК Монтана. Защо се получи така повече от 24 часа, да кажем, да се предават протоколите тук в РИК? Петко Петков, говорител, ще ни каже. Защо толкова много дълго време? Какви са причини? Здравейте от Монтана. Забави се предаването на протоколите от секционните избирателни комисии. Първо, това се дължеше на факта, че трябва да попълват два протокола и да се провежда избор 2-1. Отделно от това, самите протоколи не бяха много лесни за попълване от страна на човек, който е с, така да се каже, съмнително образование. Обикновен човек със средно ниво на образованието би се справил, но самото ниво на участниците в секционните комисии не е високо и това доведе до затруднения в попълването от тяхна страна. Какви бяха най-честите грешки? Дори докато стоях горе при вас, виждах и празни протоколи, които секционните комисии идваха с празни протоколи при вас да ги попълва. Значи имаше тотално повредени протоколи, при което трябваше да се събират целите комисии, за да може да се подпише протокола отново, защото е унищожен оригинала. Няколко такива случаи имаше. Просто тотално унищожен от поправки, имам предвид. Те беха неспособни да си нанесат цифровите данни, които са отчели от бюлетините. Не ставаше дума за отваряне и броене в районна избирателна комисия, но бяха неспособни чисто на образователно ниво да си попълнат качествено протоколите и да отразят действителния вот на избирателите. Това затрудни и доведе до забавяне на предаването на няколко секционни комисии. Така че това мога да го използвам като повод да се обърна към хората, които предлагат членовете на секционните избирателни комисии да си направят анализ и на следващите избори да предлагат по-подготвени хора. Имаше и случай, даже един човек каза ми, мен в събота вечерта ми се обадиха и казаха, искаш ли да си в секционна комисия и да вземеш някой лев? Това така прави ли си? За съжаление, секционните комисии, провеждането на изборите се използват и като социален фактор за заработката на някакви средства, но освен, че трябва да си заработят някакви средства за периода на изборите, назначените в секционни избирателни комисии имат качеството на длъжностни лица на заплата за тия дни на заетост в комисиите, така че могат да положат известни усилия. Всички комисии са снабдени с необходимите обучителни материали, могат да се запознаят с методическите указания, ако са грамотни и разбират български език, и отчасти аритметиката и да се справят с попълването на данните. С едно изречение, какъв процент горе-долу от тези 200 близо 300 секции, които имаше в област Монтана, са с грешени протоколи? Процент не мога да кажа, но като брой секции може би около 20 са изпитали сериозни затруднения с справянето с задачата си. Около 10% приблизително. Добре, благодаря ви. Може ли още едно изречение да използвам случая на ефира, да благодаря на всички, които участваха в организацията и провеждането на тези избори. Това са членовете на РИК Монтана, на секционните избирателни комисии за търпението и на органите на МВР. Без които също нямаше да се справите. 24 часа траеше предаването на протоколите в районната избирателна комисия в Монтана.